Здравейте, уважаеми зрители! Здравейте в новото видео в канала Автообзор. Аз съм Андрей Колев и за разлика от последното видео, в което се возихме в Пежото, сега не сме с него, както виждате. Ето го. И то не стои тук в ляво случайно, Пежото. Също така причината за да карам в момента Фиата не е защото ми е носталгично или нещо подобно, не защото Пежото продължава да е щупено. Продължава да губи антифриз. И проблемът е толкова сериозен с Пежото, че съдчето е празно на 0. Няма за 14 км. За 14 км, т.е. около 14 км сме изминали с Пежото и реално сме загубили всички антифризи в съдчето. Падна ми телефона. Колко има в охладителната система като количество не знам, но това, което в съдчето решили да внесат, го няма, но буквално. Което означава, че все още от сервиза в Пежо не могат да открият какъв е проблема и поради тази причина в понеделник пак влизаме в сервиз. На времето 19-ката ми губеше антифриз. То беше ясно, че купих колата с чупен двигател, то беше повече от ясно, като купувах. Просто ми трябваше първа кола, да се вика да е щупена, да не ме яд като нещо жули или задъра. Но дори 19-ката не гореше така антифриз и масло, както Пежото, защото в момента като запалите Пежото пише Incorrect Level Oil. Тоест некоректно ниво на маслото също. Което също е проблем, поне според мен. На времето Passat, B3-ката, който имах, там имаш проблеми с радиаторчето на парното, който си стандартен проблем за Passat B3 да пука и да чупи радиаторче на парното. Там съответно пак изтичаш антифриза, но пак не беше в количествата, в които в момента Пежото губи. За 14 км изгуби всичко, което е в съдчето. Сега не мога да кажа дали става въпрос за щупен двигател, наистина не мога да кажа какво точно се случва, но при всички положения, поне като говорим с въпросния човек, искам да се провери също радиатор. Радиатора на самия автомобил, радиатора на запарното. Също така да се види съдчето. Разширително са спукани или спукани, макар че аз не виждам да е мокро. Капачката, макар че пък там не виждам да е облян с антифриз самия съд, но все пак да се проверите тези неща. Но най-вероятно ще се стигне до основен ремонт на двигател. На кола на 150 000 км ще правим основен ремонт на двигатели, приятели. Най-вероятно на това ще бъде. Ще ви държа в течение със сигурност. Сега то малко боли дъжд, аз искам да измия Фиата, тъй като скоро не съм го мил. Скоро, поне от около месец и нещо не е мит. Защо? Докато вали дъжд, защото най-вероятно автомивката ще е празна. Ама може някой да казва също като мене. Ето вали дъжд, автомивката ще е празна и сега да чакаме на опашка. Сега ще видим, приятели. Аз минали път на тази улица ви казах, че Фиат е боец и Пежото има много да се доказва. Вярно е. Пежото просто... Често да ви кажа, не знам дали изобщо някога ще може да се докаже с тези проблеми, които има в момента. Поне според мен е изключено. Естествено няма как да измести Фиата като качество и като възможности. И като здравина. Няма шанс. Просто месец и половина ходене по мъките с това горене на антифриз. Страшно много точки ще му струва, определено. Така колко винаги я слагат малко по-напред, защото така не стърчи тази, която е за хартията. И тук също, може би по-голяма самата колфа, може би, защото и тук има ули, пък също време пак сме отвън.
си семейния автомобил, очевидно е, защото този път си мисля, че ще влезе за много дълго в сервиза. Не за ден-два, колкото да кажат, да направят някаква процедура, този път мисля, че докато не кажат със сигурност, ето това е проблема за тече или загубата на антифриз и ние сега ще ти помогнем да го отстраниш, няма как да се случи, защото път няма да ми го върнат. Да, празни автомивката. Празни автомивката, едно голфче имаше само там. Аз дали се огледах? Сега с колко работи? Опа, малко назад ще го дам, че така. Ще излезе от друга страна, добре. И сега това, приятели, като свърши автомивката, пак ще се вържа да коментираме. И ми, приятели, свършим работа в автомивката. Може би ще пусна малко подгрева на огледалата и задното стъкло, за да махна капките от огледалото. От огледалата по-точно. Да се тръгне в бюра, не че някакъв проблем, а когато е висока, но все пак правим такива експерименти. Така. Тук добре. Нека да мине това с джепарката. Това не джепарка, с ювче. Пежо, дали има проблеми с антифриза? Фиата има сиви облаци, обаче трябваше да се поне по-моему, трябваше да си изменим колата. Всички беше. Потиха се стъклата, слушаме подгрена на задното стъкло. Сега слънце се опита да изгрее. Аз ли съм? Що му казваш? Що ме чакаш? Що бъде не мина аз? Малко косих завой, обаче видях, че не идва кола. Това е улица Слатинска. Не мисля, че със сигурност миналия път минахме от тук, само че сега сме по други задачи. Определено се защото е доста по-комфортно. По-голяма кола, по-стабилно стъпва на пътя, ляга на пътя. Какво да направим? Хубаво, че го има все още. Днеска малко по-хладничко. 11 градуса показва за термометъра на колата. Аз така се върнам тук без якито съм не чистих колата. Беше студен, но то пък си физическа работа. Малко или много, все пак се движим. Тук вече копаят доста усилено за метрото. Ако правилно съм разбрал, мисля, че вече са на 93-то училище. Тоест тук вече би трябвало да минала картицата, но мисля, че вече или са приключили, или скоро ще приключат на 93-то и продължават към 31-во училище. Тук на улица Геомилев. Мали то с автобус, колко близко минава до градите, направо не е истина.
Гео Милев. Няма трафик, което е супер странно. Вече събота 3:25. Аз не знам дали ви казах, приятели, днеска датата е 18, значи няма да завива за автостанция Гео Милев. Той автобус. Да не знам, май ви казах, днеска е 18 април датата. Но не завали дъжд, човек да се изкефи на мотора, като го кара. Защото предполагам, че не е много яко да караш мотор и да вали дъжд. Тая улица Христо Чернопеев е в окаяно състояние. Как се помни между другото така, не е нещо ново. И тук разминаването е един път, защото по принцип на времето тук в дясно нямаше коли. И разминаването ставаше, аз като съм израснал тук и тук нямаше коли. И се разминаваха коли много лесно и бързо. Идва кола, печи, идва кола. Това е за и говорих, няма как да се разминат. А понеже колите са от нашата страна, ние трябва да отбиваме, не тези, които идват от среща. А те и искат някъде да отидат. Идва ли кола отдолу? Не, ама да. Какво направиха? Този който ще завива тук в уличката, ще трябва да изчака той отзад и идва един. Това не е лошото на тази улица. И все пак е добре. Все пак е добре, приятели. Няма толкова много коли, ама през седмицата може и 5 минути да стоите така на място, защото среща идват още автомобили. Ох, още една кола е отдолу. Завива. Не, завива ли? Не завива. Виждаш ли колко време стои тук на едно място? Защото аз равно не съм с предимство. На времето ги нямаше тези коли. Сега ще изчакаш, брат, защото вече... Още един ниво среща. Тук е просто сламом. Беше толкова спокойна улица. Никой даже не спираше отзад, реално погледнато, както сега в момента се спира зад блок. То никой може да не спира зад блока, а сега къде ще спра спите задачите? Тук ще спра, път да не спра тук. Друг път съм спирал. Ще е малко по-близо до... Мисля, че... За малко стиза не пречи. Така че това за сега, приятели, от тази част. После пак се връзваме заедно. Така, приятели, преизпълваме плана. Продължаваме към Фантастико. Следваща дестинация Фантастико. Доста задачки с... Ето, виждате ли как човек трябва една кола? Ако го няма фията, всичко това нещо трябва да го върша или с градски транспорт, или с градски транспорт, или пеша. Това е, че ето, и сега да речем, ако нямаше фията, какво правим? За понеделник ще говоря с човека. Разбира се, без скандали, нали, културно ще си говорим, разбира се, няма сега справя тук да държим шапката. Разбира се, по културен начин, все пак големи хора сме. Да му обясни, че все пак реално кола си ми трябва
И че е смешно с Peugeot, което се купих преди месец и половина, да съм изминал към 150 км за месец и половина, защото то или седи в сервиза, или седи пред блока, докато дойде момента да влезне в сервиза. Не е смешно, общото е скоска и едно Peugeot. Карат ги Peugeot-та, защото не тече антифриза като на моето. Ей, се изгря слънце, аз пак не съм си взел очилата, останаха в раниците вкъщи. Суперско. Много мрази да карам и да ми пече слънцето в очите. То не е много ясно все пак, ама небето има доста облаци. Сега ще е най-гадното, както сме измил колата, вечерта примерно да завали някакъв кален дъжд и утре да е на капки. Верно, че съм дал 3 евро, защото аз си измих. 3 евро ли беше? Нещо такова. Да, 2-3 евро съм дал, нали? Толкова ми струва автомивката. И въпреки това, ще ме е яд. Този каптюр е доста хубав цвят. Пастелено сиво, но ето цвят ми има един Passat също съм виждал. Ще Volkswagen си такъв цвят. Много им мотива. Защото така си изнесе, бе, на този завой. Малка кола, такъв голям диаметър на завой. Аз дори с Peugeot стигна вече да си взимам близко до бордюра завоите, не да си изнася. Преди си изнасях като с рейс, наистина в началото беше малко тегло, макар че го карам редко Peugeot. Вече го фанах цаката, така да се каже, габаритите. Мисля, отидайки към SFA в понеделника на 20 април, да ви направя съпричастни на това пътуване до там. Ще успя на аварийки, не са се тръснали нещо. Не, нещо се... Столична община, аварийки, много странно, това беше странно. Човека да не го без диска. Какво правиш сега? Тая жена какъв хаос направи? Значи, щом ми двете коли са така тук, значи няма места за паркиране. Това Q7 Max съм го виждал някъде с... Тук наблизо някъде съм виждал с това фолио синьо и разминаването с цветовете на фолиото. Ние с вас сме го играли този филм. Не, май със сигурност го играем този филм, една събота. Сега всичко живо излезнало с колите, защото валидеш днес гадно времето. Май тук пред Кашкая има местенце. Перфектно, намерих си мястото. Този път беше бързо. И тук има места, така че ако нещо не мога да се бута при Кашкая, аз ще мога със сигурност. Аз с Peugeot ще го спра тук, камо ли пък за Фиата. Колчето хвана май. Не точно. Това ни е град. Ето ни е град.
А то пък от улицата, а не, то правилно си нас човека, да. Чакай, ще мислих, че продължава от улицата за направо, т.е. Мерцедеса. Добре, приятели, и тази дестинация е достигната. После пак се връзваме. Направих малко по-голям престой. Около час. Ще отворя малко стъклото, че е топличко. Та, обобщението на видеото започва. В следващите дни ще са интересни, така да се каже. Тепърва ще видим какво ще става с Peugeot-то. Поне гриза от сервиза. Какво, кое, как ще, защо ще става, нямам никаква идея. Този много странно паркира Peugeot, аз няма да мога да мина. Верно ли така ще спреш, пич? Някакви странни решения се взимат тук понякога с паркирането. И тук ще правят на тротуара, браво. Как може да спре колата там, ама толкова си да мине камион, пожарна линейка, като няма да мога да мине. Тук в Гелмер това е голям проблем, приятели. Паркирането и всякакви екземпляри понякога се появяват. Обаче не е много гаранция, че това винаги ще е така. Всеки кара понякога как си иска и както си може. Тук по-бавничко, че с междата за детето, детската количка, че ще е най-голямата глупост, която мога да направя. Така, тук ще спреме зад джипарата. Малко повече маневри ще са необходими, обаче ще го спреме все пак. Еми, това, приятели, държа ви в течение, ще ми прощане с Peugeot-то. То е, ето там отсреща, не знам дали се вижда на камерата. И понеделник ще направим най-вероятно едно трипче, ново видео, как отиваме към автомотор, а не автомотор, Софи Франс Auto. И така. Действаме ги, приятели, нещата, ще ви държа в течение, защото нещата станаха доста по-интересни и неприятни, за разлика от това, което беше в последното видео, където ви показах Peugeot-то. Така че, приятели, това от мен за вас и до нови срещи!